Шоколада! Темата носенето на чехли у дома вкъщи. Значи всички знаете, когато си майка ви почне да ви скара: обуйте си чехли, не е мито, студено е. Обаче не бъде ви толкова удобно да бъде с ето така, с тези. И вие не си обувате чехли, защото са адски вас ви е супер модерни. добре. Обаче след това ви отивате в кухнята и Там плочките. си взимате и там си взимате да ядете и долу пада. Долу пада нещо и вие го настъпите с бялия си чорап. И е такова И петно. после се оказва, че майка ви е права, но вас ви е удобно с това. И вие започвате да си карате. Майка ви не казва 3 дена без лаптоп. Сине! Защото не си обухте. Чехлите ти! За това не давам пари за чехли! И тогава И се вие сте почна. наказани заради Като те почна първо... чехли. Чехли. Ту наляво, ту надясно. Право в едното прясно. Пистолеро. Значи, сега, като направим това клипче, може да пишете някои теми там надолу, защото ние не се сещаме. Сега ви представям Йорданелис! Така, значи, запомнете деца. Носете чехли! Колкото и да си мислите, че майка ви не е права заради чехлите. Тя е права! Права е. Но ние няма да носим пак. Обаче вие носете. И запомнете, най-наглото нещо е да вървиш по стълбите, да буднеш се баба си и да я питате: за какво бързаш, ма? Аз го забравих.